Здравейте отново на всички хора. Днес с вас ще запълним тавана на нашата къщичка, на хубавата ни къща. Сега ще направим тавана. Ако помните, най-последния епизод бяхме направили тук. Това. Сега ще направим тавана. Взимай с кварц ли да го направим или с сандстон? Или с тухли? Кварц. Защото цялата къща е от кварц. Okay. Ако не знаеш. Аз ще слагам той. Искаш ли да направим на тавана да имаме някакви предмети да ги направим? Там в тавана ще имаме честове. Добре. Нали ти играеш с хак? Не той. Да, аз играя с хак. Може да го превърнеш на survival. Да, мога. Така се прави. Той ще го направиш. Как? Не, там не. Що си го счупил той? Продължаваш да го счупваш. Няма да слагаш тук той. Ми как той? Ще го правим само той. Ето само той нагоре и ще стане като стрела. Не, няма. И добре тогава. Що пак не? Що пак ще стане грозно. Сега това нещо го махаш. Що? Що? Не, ще стои хубаво той. Няма да си хубаво. Не, бе. Ей така. Тук пък той ще го направим ето той, бе. Добре, ти го направи надолу. Ти го направи долу, аз ще го правя горе. И що пък го счупи? Без да искам. Без да. Аз ти казвам, не дей, ти пък продължаваш. Ми какво става грозно? Ама като искаш да е грозна къща като мангалска. Това да ти прилича на мангалска къща. Ето много бяла, така че не е като мангал. Мангалите са много черни. Сега ще сложим там малко коал блок. Ще стане като на мангал. Голямата къща на мангал. Като, как се каже, един от... как се каже, Аз пък много Бат Сали. Ко? Бат Сали, един мангал президент. Какъв парцал, бе? Какъв парцал, бе? Президент. Има много хубава къща и е бяла. Президент, който се казва парцал. Не парцал, е Бат Сали. Парцали? Бат Сали. Това е мангал. Ти е мангал? Хем президент, хем мангал. И аз искам той да бъда, бе. Поне аз не съм мангал. Не искам да бъда мангал, искам да бъда президент. Щом един мангал може да стане президент. Ма ти си много тъп, не можеш. Ти пък много си умен. Да, знам кога го не знам на българска държава. Голяма работа. Не е голяма работа. Що го нарежда сега той там? Що го нарежда сега той там? За да правим така, виж. За да ги нареждаме. Няма да го напълниш, нали? Така да ги нареждаме. Това ще... Цъка ли ти мозък? Не. Айде си много. Така прави, виж. Така прави, така. Така. Виждате се сянката отдолу. Виждате се сянката отдолу. Що го правиш тъй, бе? Ми как, уе? Първо трябва да нареждаме тук тази страна. Нареждай. Ти нареждай стълбите. Аз точно това правя. Мързима да натискам с пръстите екрана. Тогава да сложим мишка. С мишка пък трябва да мърдам ръката, че да гледам. Ма то голяма работа, трудно е. Само искам да лежа, да спя, да пърдя и да ям. И да пия вода. Друго?
Искам и стая с компютри и лаптопи. И Много големи да телевизори. искате, господин Хюсио. Да, Какво? хубава къща. Друго? Да, те прибил бой. Един шамар. Един шамар ли искаш? Няма проблеми, ще го зашия. А, Ще го зашия с конец и игла. аз ще ти зашия по дупето. Ще зашия, стига да ще зашия. Аз продължавам. После отвътре копчета трябва да ги махнем. Що? Що? За да има повече място, що? Ако ще правим ние на тавана, няма да правим парти. Да Има повече място. За кого ни е повече място? Аз ще го махна, айде. Марзеланчо. Разбира се. Що пък не слагаш по страни? А? Що си толкова тъп? Не съм толкова тъп. Ти си по-тъп от мен. Не знаеш коя година е на българската държава. Аз съм само 6-ти клас, това се учи в 4-ти. 4, 5 и 6. Какви 5-ти, 6-ти, 4-ти, бе? Ама тапана сега си го счупвал. Тъпчо. Аз говоря на теб, аз пък повече го счупвам. Ти понякога не ги слагаш правилно. Ами хубаво. Я да видя как стана. Стана като апартамент. Не като апартамент, като по-хубаво. Като палат. Тук той да го направим, не ще виж. Счупвай. А-а! Тук той ще го направим. Виж. Да, той ще го направим тук. Не, направо ще го затворя. А-а! Голям си ревлю, ама. Ама голям. Ти пък си свинчо. Да не се излагаме пред хората, бе. Ми да, ти си признаеш, че си свинчо, така че... Ти ко си, бе? Ти пък си тъпчо. Тук ще има басейн, не дей, бе. Тук ще има басейн, бе. Ага, чак до къщата горе да захачвам и да има басейн, сарвули. Това е басейн. Счупай ги, о. Няма, ла. Ще има басейн тук. Няма. Ще има басейн. Няма. Няма. Ще стои. Няма. Ще има. Няма. Само да видя как стои. Счупих къщата заради теб. И сега вътре текна вода. Браво на теб, шишко. Я не ми викай как ти ляпна два шамара. И то не е вътре. А тавана, на тавана лепна. Чакай да оправя нещата долу, бе. Не дей, бе. Искам да ги оправя. Ох, майко. Аз направих тук басейначек. Абе, тук долу ще имам басейн, бе. О, ти. Що пак там? Защото там има повече място, няма да се качвам до къщата горе. И, Там значи, не ще слагаме често, бе, тапар. Тапашо. там ще правим парти. Ти си тапашо. Ай, сега. Това е всичко вече от нас. За Да, къщата. бе, всичко. Чакай малко да го правя къщата, бе. Абе, не тъй, бе. Така. Хайде, ла! Не тъй. Той да ти покажа. Хайде, ла! Той. Той е счупен. Виж как става, бе. А? Ето той. И виж как си нагоре, много се зле. Ей, така. Не, бе, тъпчо. Няма да го правим той. Така, бе, виж, чакай само да виж как ще го направя. Само виж как ще го направя. Как ще? Аз не искам да е остро. Той е тъпо, когато е остро.
Где значи это по-красиво е? Хора, пишете ни как е по-хубаво да е тъп край или остър. Аз казвам, че е тъп. И не се казва тъп. Тогава защо казваме тъп ъгъл? Тук ще направя аз. Той. Защо казваме тъп ъгъл тогава при геометричните фигури, Защото те са геометрични. Много се зле. И ти. Аз не съм толкова тъп. Ама си повече. Не съм. Ама си повече. Къщата стана направо трепач. Тук смених местата. Искаш да направим... вече сме на 11 минути и 4 секунди. Искаш ли да направим чик? Да гърмим къщата. Не, тераса. Аз казвам да гърмим къщата. Другия епизод, айде. Други епизод? Не, сега този епизод. Що има 11 минути, ела да нареждаме TNT-то. Не. Това пак? Няма, бе. Ще го гърмя. Няма, Не купай телефона. Няма да го гърмиш. Няма да го гърмиш, Да го гърмим, защото